Брюксел бе домакин на международното състезание «Иновационен лагер». Възпитаникът на професионалната гимназия по транспорт и транспортен мениджмънт Стоян Гоен бе един от петимата българи, представили страната ни в това състезание. Учениците бяха разделени на отбори, като членовете на отборите обикновено не се познават. От тях се изисква бързо да се сработят и да намерят начини да работят заедно възможно най-ефективно. По време на състезанието, прилагайки принципа на учене чрез правене, учениците имаха възможност да развиват своите умения за комуникация и решаване на проблеми, както и да се научат да работят под напрежение и в много кратки срокове. На 18-19 май в Брюксел се проведе международното състезание «Иновационен лагер». То беше съвсем наблизо до сградата на Европейския парламент. Нашия ученик Стоян Гоен беше един от петимата ученици, които бяха включени в националния отбор на България. Стоян се пребори след много тежка квалификация. Той държа тестове по икономика, на английски език, тъй като работният език в Брюксел беше английски, но успя и издържа всичко и беше одобрен за националния отбор. Самото състезание има за цел да възпита и да формира у младите хора умения за личностна комуникация и за решаване на проблеми в стрес и напрежение. В националното състезание, което се проведе в началото на тази година в София, Стоян Гоен се класира трети, но след редица изпитания, на които бе подложен, бе включен в националния отбор. Казусът, зададен по време на състезанието, бе начин за справяне с безработицата в световен мащаб. Ние се представихме много добре с нашия отбор, затова бяхме избрани сред 6 финалисти. Аз бях единствения българин сред тях и мисля, че много добре занапред ще ми повлияе това, защото се подготвих по много неща, които ще ми помагат занапред да устоявам себе си. Какво трябваше да правите в Брюксел? Знае, че казусът беше много точно поставен, като се визира икономическата криза и нарастването на безработицата. Казусът беше справянето на безработицата като световен проблем. И нашата идея беше за създаване на клубове, които още от малки да развиваме талантите си, като това ще спомогне да работим това, което можем и което ни харесва. В международното състезание в Брюксел взеха участие представители на 15 държави. Участниците бяха разделени в 20 екипа. Английски бе работният език. В журито бяха включени представители на различните европейски държави. Сред тях имаше политици, бизнесмени и представители на европейски организации.